За баскетболиста май не си разказвала. Аз знам. Разказвах ли ви за един баскетболист? Не им, защото тогава ти се обадих, ти ми на това. Да. И не пращах ти гласови. Да, и ми отнах. Така. Не съм Седа си аз в нас... Добре. А за Drink and Drive разказвах ли ви как взимам тинейджърски решения и се воза на мотори на някакви хора, които не познавам? Тук ще им разказва. Да, ако не знаеха, вече знаят. Вече знаете. Да, по принцип аз съм изключително отговорна, мо питате Гуфи. Да, последния месец не е отговорна. Последния месец не. Цял живот имам преди последния един месец. Добре, знаете ли къв, че аз станах отговорен, тя е безотговорна. Ама така ми се отразява. Така ми се отразяват някакви неща. В живота. В живота, да. Не в живота, в живонта. В живота. Това е с жаргон, казвам. С диалект. Вижте сега, аз винаги съм била изключително примерна. Даже не съм бягала никога от часовете, освен когато взех книжка. Тогава Гофи так му реши, че ще влиза в 12 клас часовете и аз реших, че няма ходим на училище. Бате, виждате ли къде се обърка света? Тя взе книжки си е бабайка. Не си да майката. Аз реших, че съм отговорен, ще почна да ходя на училище. Да, 12 клас. И Виктория ми звъни, къде си, викам в час, тя вика на хоменека, вика и аз са Идвам какво да те ка? взема с колата. И аз са какво ка? Не. Викаме хубаво. Да, и тръгваме на някъде и Гуфи и аз съм на Орлов мост в най-лява лента. Те са 3 за тези, които не знаят. И той ми казва, аз съм втора кола, нали? Най-лява лента и Гуфи ми казва, ние тук сме надясно. Завихме ли ясно? Завихме, да. Толкова псовни не съм изяждала през живота си. Не до 9-то коляно, а поне до 29-то. Хубаво го пое така моята рода и така. Нищо да сваги болят колената. Да. Изключително съм станала безотговорна, исках да кажа. И едно момче ме прибира с Drink and Drive след на сестра ми Бала. И в същия ден се качих на мотора да ме вози. Аз мразя се возя при хора, които познавам, които не познавам. При родителите ми мразя се возя, предпочитам аз да шофирам. Мисля, че трябва да ми се наложи родителски контрол. Тя майка ми се опита, аз като се пребих с мотора и тя ми каза, наказана си, няма повече да ходиш, отписвам те. И аз се напиках да се смея по телефон, викам, добре, мам, на 25 години ти намери кога ме наказваш. И тя вика, ще ми съкратите живота. Викам, слушай сега, аз никога не съм ви справила косите с тата. Викам, сега ще имат да взимат. Викам, Габриела и Елеонора сам, викам, но аз винаги съм била примерната, отговорната и сега ще имат да взимат. Това е положението. Сега трябва да наваксам изпуснатото пичанга. Не, ако не беше Виктория Гуфи, ще стане бизнесмен с наученото 12 клас. Да, наистина е така. Виктория ми се сипа живота. Леле, ще те удара. Кажи кой ти взе матурата по български, бе. Кажи кой ти избута 12 години в училище. Кажи на хората, кажи. Аз не съм пил цяла вечер, примерно съм играл комар. В един приятел и се прибирам 6:30 за спивам. А ние трябваше да отидем заедно. И аз го чакам. И тя ме чака. За да го закарам. Все пак стигнах до нея. Аз му казвам, отивам там. Отивам. Тя е нервна, тя ще закъснява. Аз много като закъснявам с някакъв не ставам отвратителна. Аз по принцип не съм много приятна, но като закъснявам някъде ставам още по-добре. И ще ме заебе да не хода. Да. И аз се оприх, стигнах до там, където се разбрахме. До училището. Стигна до училището, в което трябваше да бъдем. Не, ходихме заедно там. Стигнах до... На Цариградско, байде взех. Да. Стигнах до Цариградско, на време, вземе, пътувахме си. Аз още не съм спал, аз съм спал 30 минути и затова се успах. Влизаме в стаята. Не, пред училището сме. Да, добре, пушиме цигари пред училището. И аз му викам, абе ти в коя стая си? Имайте да прави, че ние 12 години сме в един клас и 12 години аз му бутам всичките тестове, дори съм го защитила да не го изгонят от училище на съвет. Айде, пак се почна. До живот ще му го напомням. И разбираме, че сме в едно училище, топ. И седи отпред, пушиме цигари, аз му викам, Гофя, ти в коя стая си? И той ми каза, примерно 202. Аз му викам, аз съм 202. И вървиме към стаята, давай ти сега. Да, Виктория естествено бърза тича. Да не закъсне за някъде случайно, да затворят вратата. Да. И влиза
и спира на вратата. И аз гледам, защото нали, то на всеки чин отпреде буквално седат по един човек. И на всеки чин отпреде има лист с имена. Така залепен лист, да, с Да. трите ти имена. И аз гледам Виктория Митова, викаме паси. И гледам зад нея Александър. Викам, викам, слушай, седнахме, викам ти леко натам, аз леко натам. И преписа цялата мотора по български. Само есето написах, ще се падна косачи. Да. Любомир Великов е велик, наистина велик. Издилоди от 8 клас предикна матурата с 12. Мгм. Човето от 8 клас повтаря, че Той се падна каза, косачи. и той тя каза, се аз падна по нищо косачи. друго няма да уча по литература, освен косачи, защото това ще ни се падне на матурата. И наистина беше така, 4 години не си мръдна пръста по литература. Дойде време да вземем косачи, той направи презентация на произведението, представени презентацията и отидахме на матурата и наистина не се падна косачи. Аз до ден днешен не мога повярвам. Да. И си взех матурата. Аз отидох да си доспа, докато тя пише Да. косачите, аз отидох да си доспа в колата. Да. И излизам от матурата и звъна на Яна Караманджукова и викам, нали, мина и тя вика, какво ви се падна? И аз викам косачи, тя вика, лъжеш ме. Това е госпожата ни по-български. И тя вика, лъжеш ме. Аз викам, не, наистина не се падна косачи. Тя вика, Виктория, базикаш с мене. Тя не можа да ми повярва. Вика, ще изчакам някой друг да ми се обади. Викам, добре. И аз не знам. Аз си нямах и номер. Само... Между другото, имам още ключ за класната ни стая. В нас е, да. В Мусагеница. Какво? Добре, че не си в Мусагеница. Добре, че не живея в Мусагеница.